Здравейте, печаги! Аз съм Тони Геймс и днес ще играем с моя братовчет. Той ще се представи. Ей сега, кажи си твоето име на YouTube канала си. The Best Killer. Да. И днес ще снимам с него на най-новата игра Headball. Така се каже. И влезнахме. И сега ще играем двамата. Аз ще го направя. Кое? Не, бе, ма дай да са различни. И сега... Направи го с различни айтемите. Не Fireball. И до 200 секунди. На 200 секунди. Friendly... Какво? Направи ли го? 240. Голове да са рандом айтем. 2. 10 гола. Чакай. Чакай. Yes! Чакай! Да, готов ли си? Да. И почнаме. Да съм жена, ще се промени, защото... Да, не знае. А много големи върти ли? Да, аз ги направих така. То не стига да е. Еща, бе, Другата спокойно, бе, може да се направи малко. Не, се едно получих фаул. Пак си... Наша, пази. Не. Айде, бегай се си там. Да не ми ги такова. Не. Да, мисля, че да. Такова, не. Пази. Наша, че гледа като в каменена. И то стана невидим. Кажи нещо, бе. Вкусно, бе. Не знам. Аз ще го направя този път. Ластен. Май не с големи върти, защото големи върти. Добре, разбрахте. Разбрахте. Теб не те бива. Ари, това ще хвърля сега. Моят ще е готов след 5 минути. Така. Моя е на 0. И след 10 такива, кой ще направи? Ще ни дадат накрая или не? Направих си ги така и ти не искаш на големи врати, аз... На нормални върти. Ти не каза нормална малки. И това с повишена трудност. Ари, бъде вкарай. Ти така си го вкара мачта в Господ. Аре, бегай се тук. Не сподавам. Това беше най-ужасното нещо, което съм направила. Ай, сега се замръзвай. Защо ли го замразих там? Това е impossible. Не, ще ми дадат... Не. Печот. Нали нямаш звук? Не. Добре, не си го пускай. Не. Да играем без. Къв си мазен! Що съм добър. На тая малка врата, аз да ти вкарам. Ох, добре, че не вкарам. Аз ако стоя вътре най-гърно. Ще е метра вече. Не, ако стоим само във врата. Това беше накусан. Не. Жълт картон. Не. Да. Ще казвам. Не. Само не още един. Аре, бегай се. Хайде. Чакаме го гледаме. Оп. Опа, Папагана оставям. Оп. Айде, ди. Не, то
топки, защо така че... Аз се почнах около Тони, преди няколко... топката. Никво. Трябва да вкараме. Значи засенава. Айде на него кога. Аз се започнах преди около няколко часа. А той започна преди колко дни? Днес. Да, ще са. Не искам, преди 2 дни. Днеска е започнал. Днеска си е започнал, Дренки си днеска започнал. Не. Вземам. Да си направиш лока, брат. Човек, сега ще направят авто. Хетрик. Това беше най-позорското нещо, което съм правил. Yes! Да си смаля вратата. Теб това ли ти изписа? Ще скачаш, така ще караш дедовия. Обърна ми настройки. Ти така ли ми викаш? Обърна ми настройки. Не обърна ми. Не бе! Да ми твой човек къде върви? Мяу. Ще хванеш дедовия. Значи най-големия... Да се хвана, бабичи! Ти си най-големия нуп. Ми да, всеки може да... Найде. Геде. Не. И аз мога. Аз мога. Айде, наша пази. Нашите като в каменена във вратата стои. Айде, бе. Всеки може. Няма ли да ритнеш? Не! Да ритна. Айде. Айде, лами. Следващия раунд ще... Обърна ми настройки. И ще ги обърна, ти не ги заслужаваш. Бихта? И проклети дървеш. Ей се, айде. Добре, ще го направя на големи врати. Ма, обикновено. Добре, изчакай сега да си изчакам сак, който ще бъде готов след 23 секунди, 22. Изчакай. А колелото ми ще бъде готово след 2 часа и 5 минути. Това не е големият ми посъл. Девана. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Окей. На мен колелото ми е... Какво направи си? Се... Не знам. Back open. На мен колелото ще ме е готово след Да. 1 час и 48 минути. Ами ти си започна... Аз ти казвам, че си започна от много време, но ти... Какво? Говориш ми месо. С дървени... Random item. Ай, ще направя по... Айде сега. Готов ли си? Натисна ли? Yes. Чакай, че ми нищо. Ох! Айде. Сладка, сладка. Да не казваме, айде да не се легаем просто. Аз играем играта, да видим кой ще победи. Аз! Ми да, ти си. Аз побеждавам, че не си имам побеждал нито един път. Не съм първа. Не съм аджинта, защото аз се оставих. Аз бях легнал и гледах в тавана, докато ти ми Айде! вкарваше голове. Каква? Не вайтвай, ма. Ми вайта. Дай пак. Ай сега, готов ли си? Не, Ей, направо. Томи, 27. Аз не се казвам Томи, но просто това не беше заедно. Ми да. Пак ли бе? Ще му На брат. ръбчета, на ръбчета. Ми да, че с тези големи врати вече се насра. Престани да псуваш толкова. Айде.
Престани да псуваш толкова. Проклет интернет. Нищо стане. Човек. Тя Не. Го източва целия. Тя го припомпа целия. Така припомпа. Чакай, бе, чакай. Аз искам тук да оправя ни кабелки. Наша пази на мисля е като дървен камък. Не бе, хуй! Престани да псуваш, ще набия най-накрая. Ма кой ще удариш се? Кой ще удариш? Аз. Питам те, кой ще удариш? Ти ми казваш аз. Айде бе, Мацо. Чакай да ми дадат жълт картон. Аз имам един фен да се... Аз имам един фен да се изядеш. Аз съм 3. Не, Айде ти готов си изчезна. имаш 3, имаш дренки 3. При мен нямаш една. Бразилер. Активирах си Powerade. Маха. На мен ми позволява да Не На мен ми позволява да си оголеми вратата, ама тя като си е на максимум. Кобе? Месо, бе. Бати бразилер ми те. Какво стана сега? Нещо ми бъгна. Ох. Тя ти готов си изчезна. Ми ще изчезна. Това мисля още един матч и приключваме за клипа. Защото ми пада. Защото просто нямам памет и ще ма Айде! Опа! бомбичната. Айде! Как замисли? На загуба. Айде, машина! Замери се на загуба. Не, бе. Айде, машина! Ще казваш, айде машина. Айде, машина! Аре, получаваш от картон. Аз смалявам. Дали не смаля на врата, че пак ще да кажеш. Аре, имаме тук си. Так. Активири се. Няма бързо, няма мързо. Айде! Айде! Аз си такова контролите. Айде! Фарбал. Аз изчезнах. Човек влез. Видяхте ли, той изчезна и човек и ледът си стоеш. Ел. Как стоиш само по топ. Дъчи! Аре, престани. Не, сега изчезна. Гледни хора. Чак пак много хора, но не. Не, чакай! Играеш ли още в матча? Не. Опа! Тони! Снимаме 13 минути. Това ще бъде за клипа. Абонирайте се. Дайте лайк ми клипа. И бъдете здрави. И до нови срещи.